Здравейте от оръжейна работилница Сяка. Днес решихме да ви направим едно кратко видео ревю на поредната ни жертва. Небезизвестният тулски Токарьов, модел 1933 година. Пистолета, конкретният екземпляр е произведен 1941 година, т.е. е военно производство. Както всички знаете или поне по-запознатите от вас, оръжието от военните години е с доста по-ниско качество на изработка, с по-големи допуски, което, разбира се, по никакъв начин му пречи да бъде доста ефективно оръжие. Първо, задължителната проверка на оръжието е празно. Конкретно този образец няма абсолютно никаква стойност колекционерска. Както казах, военно производство е, с изключително големи допуски е направен. Ето, ако въобще се вижда, доста играе отпред шината, което по никакъв начин обаче не му пречи да стреля точно. Бяхме много приятно изненадани от това оръжие при тестовете, които направихме. Въпреки че използвахме патроните, които са от предния собственик, които бяха с маркировка 46-та, 53-та и 57 година по спомен. Разбира се, всичките окислени, с много лошо качество. Пистолета на 10 метра направи завидна група. Имаше доста засечки, но те бяха изцяло заради патроните, които бяха с всичките с окислен заряд, и поради тази причина общо взето нямаше как да направим нещо по-добро. По наше мнение, много елегантно оръжие, разбира се, с голяма част от своите недостатъци, които носи тази конструкция. Чисто ергономично в момента това оръжие не може да се впише по никакъв начин с съвременните стандартни за динамична стрелба. Патронът е доста мощен, 7,62 по 25, което се пада дълбоко модернизирана версия на 7,63 по 25 Маузер, само че с друг барут, който е доста по-силен. Все пак основната част от този патрон е използвана от Червената армия през Втората световна война, както знаете. На всички картечни пистолети, които са били на въоръжение, небезизвестните ППШ, ППД, ППС и така. Пистолета има минималистични мерни прибори, които при всички положения доста затрудняват бързата стрелба. Те също ще бъдат обект на доработка от наша страна. Както казах, ъгъла на ръкохватката, спуска е доста приятен, но тежък. Хода не сме го измерили, ще бъде измерен в последващия клип. Като тегло го измерихме между 3 кг и 25 и 3 кг 250 грама. Доста отчетлива стена. Преодолявате я. Произвежда изстрел. Резета също е доста отчетлив, което е нормално за такъв тип оръжие. Все пак абсолютно всичко е от метал. Както казах, изработката има много какво ще се желае. Ако знаете, по-запознатите от вас най-вероятно знаят, до военното производство, което е до около 1940 година, доста прилична изработка, доста по-малки допуски. След военното производство, което е след 1946 до 1952-1953 година, поне за съветските образци, също е доста прилична изработка с по-ниски допуски. Също важи за югославския клонинг заставен 57, който го има и в 9 по 19. Също така китайския клонинг, произвеждан от Норинко. Той също наистина завидно изработка на оръжието, много приятна. Но тук няма нищо от това. Елементарен пример ви давам как работниците в завода са успяли да нагласят рамата на оръжието с затворната шина.
Ето тук са окербовали отзад, при което при заключване на цевта, чрез тази кербовка най-отзад се обира луфта от задната част и оръжието стреля, както казах, доста прилично. Какво ще последва от наша страна като доработки, ще разберете в следващия ни клип. Това, което за сега започнаме процеса, това, което е основното оплакване, разбира се, и най-безболезнено, както сами знаете, ТТ-то се слави с доста къста си дръжка, която виждате, аз не съм с много големи ръце, пак хвата не е добър. Затова две елегантни решения сме измислили, както сами може да се досетите. Капачки за по-голяма вместимост на пълнителя, които същевременно и хвата става съвсем различен. Тази конкретно е с плюс 2 патрона, тази е плюс 3 патрона. Има и такава с плюс 4 патрона, който иска повече. Бутона също е доста малък. На югославския вариант, сръбския в момента застава М57, както казах, бутона е доста по-големен. Най-вероятно това ще бъде направено на конкретното оръжие, но това предстоите да разберете в най-скоро време. Част от детайлите, които ще бъдат вложени, разбира се всичко наша разработка, вече са на етап на прототипиране, някои вече са на етап изработка, доста напред сме си изработката на някои от детайлите, но мисля, че ще ви бъде интересно какъв ще бъде крайен резултат. Все още нямаме идея за финиша, какъв ще бъде. Дали ще е класическото оксидиране или нещо по-интересно. Но затова скоро, най-вероятно след празниците, до нови срещи. Се надявам този клип да ви е бил интересен.